тази серия, която сега ще гледате, драги зрители, ние ще трябва да се разделиме, макар и съжаление, с един от главните герои в този филм. Вторият по значение герой, това е малкият Петко, Дашът, съратникът, приятелят на капитан Петко Войвода. Малък Петко, както е известно, е роден в Калайджидери, едно съседно село на Дуганкисар, родно село на капитана. И те отрано са били побратими, това вие го вече видяхте. При едно от неговите ранявания, той е принуден да забегне в Мала Азия, където открива кръчма, докато се позаздрави, но през това време Марко Тотев и той, му се случва, че един земляк идва, познава го и го предава по същия начин, както някога един земляк предаде неговият приятел, капитан Петко Войвода. Той е принуден да бяга, успява да се отскубне от властите, които го преследват, връща се, намира предателя, съсича го, направя го на парчета и го закачва там по дърветата за назидание на останалите хора. И след това отново бяга в вече свободна България, за да се спаси от преследването на турските власти. И известно време се върти около Варна, идва във Варна, вижда се с Петко Войвода, двамата дружат известно време. Той известно време остава там да живее, опитва се да се установи, но не успява, защото Стамбуловата полиция го търси. Ето, това е едно секретно писмо, изпратено до полицейските власти, редом с 301 други държавни престъпници, как са наречените, а самият Петко Радев, малкият Петко, е наречен така: Петко Войвода и село Калайджидере, Турция, иначе Петко Радев или Петко Радулов, разбойник. Така е окачествен първият приятел, първият помощник на капитан Петко Войвода. Кое е характерното и кое е приятното, бих казал, в поведението и съдбата на този втори герой във филма? Хубавото е, красивото е, че той, докато всички останали при нещастията, които се случват на капитана, на войводата, бягат от него, напускат го, не да искат да дават вид, че имат нещо общо с него, малкият Петко, разбойника Петко, идва при него и е готов и му предлага своите услуги да бъде отново на негово разположение. След това той изчезва. Не се знае никъде къде какво е станало с него. Следи не е оставил, даже неговите близки не знаят какво е станало с него. Но аз мисля, че онова, което е станало, е разказано във филма и това, според мен, е истината за този наистина забележителен човек, който напълно изиграва своята роля и на практика и във филма на втори човек след капитан Петко Войвода. Желая ви приятно гледане на филма, където ще видите каква е била съдбата и завършека на малкия Петко. Горе цесетна зелена, я се тагоро верувах, пък те се била неверна. В тебе горо
Обади се на Чичо си Петко от Калайджидере, побратима на баща ти. Кажи му къде се намира той. Може пък нещо да помогне. Ще го намеря. Хайде. Със здраве. Не може. Войводата знае ли, че екстрадирате сина му от България? Знае, но и това не помогна да го причупи. Защо не го отровите? Късно е вече за тровене. Сега. А по-преди къде сте дремали? По-преди изглежда, че Стамболов не се е съгласил. Питат ли се такива работи? Самолов да питат. Серсеми са, серсеми. Оттатък. Я вижте. Какви са тия облигации? Надявам се, че знаете какво е облигация. Ще проверя. Вземете му руската униформа. Хайде, тръгвайте. Я кажи, къде се държи господарят ти парите? Златните и руските рубли. Питайте него. Нали ви е в ръцете? Не оставиха никаква разписка. Бити-гити. Как не се намери някой да помогне?
Спомни ли си? Помни се нещо, дето е било. Значи не сте се събирали, не сте се фотографирали, не сте се наговарили. Събирали сме се, фотографирали сме се, но не сме се наговаряли. Тръпкав, ти имаш хубава бакалничка на Сър пазар. Ама на търговското ти позволително срокът му изтича. Ще го подновя. Ще можеш ли? Ако не мога, ще пикая на бакалничката. Тогава върви и пикай. Вземи си кайша. Мога си и без холан. Доверете другия. Протестирам, господин Турчев. Правиш комплоти, а протестираш. Браво бе, Костев. Мислиш, че не знам. Ако не жалите мене, жалете истината, господин Турчев. Войводата ви не я пожали, аз ще ви жаля. Какво войводата? Какво е рекал войводата? Каквото е казал, то ще излезе на Мегдан. Само, че тогава ще бъде късно, Костев. На това дереже само самопризнанието ти спасява. И обстоятелството, че и ти, и Тръпков, и Митев, и останалите сте жертва на Кирякова. И че сме съседи по лозя. Я ми кажи ти, защо отиде той в София? Я ми кажи. Кажи ми само това. И си свободен. Ще си вървиш в къщата. Хубавата къща. При хубавата си жена. Аз казах и повтарям. Не знае Петко Киряков да е заминал за София, за да сваля правителството. Това не знае. Ако знаеш, ще си да го кажеш, тъй ли? Хайде върви да помислиш. Че да ми кажеш каквото те попитах. Върви. Армаган, Ама защо? чакай. Искам да ги оставя тия бумаги тука. Касиерския ни тефтер. От кого? Какъв налог сме взимали и къде са отивали парите? $50 за камбана. 150 лири за даскал. Бяхме го заровили в кайджик. Сега като си ходих го вземах. Да си му го дам на капитана. Ако някой му потърси някаква сметка, да му я даде. Не. Имам работа да върша. Ами,
ако. Има, Радке, нашинска една пословица. Ако дако, не дава мляко. Ще дойда с тебе. Бачо ти Петко ще се я свърши и без тебе. Ти ще стоиш тук и ще пазиш жените. То каквото е писано ще стане и с ракия, и без ракия. Кой е? Аз съм. Малък Петко. Защо не чукаш на вратата, ами на прозореца? Отвори. Ти си се залостил като в кале. Страх. Какво да правя? Не знае коя вечер ще ме прибера стражарите на Турчев. Капитана вече го прибрах. Затова и дойдох. Заповядай. Рано си лягате. Хубаво ли спите? Ти ни остави. Айде. Заповядай. Седни. Сядай. Хайде. Разбрахте намека, но и да спим, и да не спим, с нищо не можем да помогнем на войводата. Опитахте ли? Какво да опитаме? Да го освободите. Че как? Къде се намира той? В Ичкале. Градище някакво. Римска баня трябва да е било. Сега са го направили затвор. Стражари ли го пазят? Стражари. Колко са? Абе, броил съм ги да ти кажа. Сменяват се по 3-4. 3 трябва да са. Да не съм ходил да го глеждам. А не можеш ли някого да пратиш? Уж нещичко да му даде и така да разбереш. Че за какво ме да го разбирам? Абе, ти да не смяташ да нападаш Ичкале? И оттатък биля. Даже смятам да поканя и тебе. И сетне. Сетне, където не видят очите. Все е по-добре. Отколкото да оставим войводата да изгние в Ичкале. Шт! Тихо! Тихо! Не се ли чуваш, бе? Ще ми помогнеш ли? Трябва ми барем още един. Доколкото знам, ти си от най-близките му приятели. Арамия си бил. Ти луд ли си, бе? Какво приказваш? Ти ще направиш тъй,
че ще развържем ръцете на Турчевата полиция да ни стрепе като въшки. Жените барабар. Ясно. Трябва да намеря някой, дето си няма още ни къща, ни хубава жена. Поне ми кажи как се казваха уния двамата хрантутници на капитана. Он е с черната превръзка и другаря му. Бивола и нямото. Бивола е с черната превръзка. Да живеят. В пипинерата. Дали съм някакво лозена из полица. Не те съветвам да ги взимаш до ортаци. И да извършиш тази лудост. Лудост, разбери! Няма да те издам, ако ме хванат. Бъди спокоен. Лека ти нощ. Чакай! Какво е станало? Той ще ни подпали къщата. Иска да напада Ичкале. Ако отидеш някому да обадиш, ще запаля тая къща и ще те напусна. А като ме грабнат утре? Тогава поне и ти ще се наредиш, барабар Костев, с мъжете. Викам, кой е? Кой? Чакай, бе, Говедо. Не ме ли позна? Че ти не замина ли, бе? Как не намери тук, бе, а? Който има зор, намира. Някакво обирче да не си намислил, а? Вземи. Намислил съм да направим обир на Ичкале и да изведем оттам воеводата. Доколкото знам, вие сте от най-доверените му хора тук. Стражарите? Ще ги оправим. Гроздобера поне да беше минал. До Гроздобер воеводата може и да не е жив. Те не могат като той да го затрият. Вие сте мръсници. Той ви хранеше, поеше, пари ви даваше. Вие не сте хора, бе. Гниди!
А, здравей. Петколю, капитанине, Петколю, командирине. Ти ли си беше ретино? Ей, живи бяхме да се види майка, момечка. Познаме. Нема те познае. Я да те видя. Я? Така. И ти какво началство, а? Ето и бе. Ела. А ти какво нещо с кръка? Ама, тък му на време си дошъл. Я сядай. Да хапнеш малко чорбица. Така. Ти прощавай. Ще истине. Аз ще ям. А ти разправи. Какво те носи насам? Как си ме намерил? Ти не беше ли в Беломорско? Бях. Ама вече съм тук. Яжде. И как разбра, че съм тука? Научих, че княза е тук на море и се досетих, че и ти можеш да си с него. Яжде. Не ми е дояде. Що бе? Капитана са го турили в тъмница. И ще го затрият, ако не го освободим. Кой го хвърли там? Властниците кой? Можеш ли да кажеш на княза някой и друга дума? Да го пуснат. Не смея. Той княз не е като първия. Той е лют. Да не си намислил силом да го вадиш от юрмата. Ако няма друг колай. Ще дойдеш ли с мене? Защо ме туреш сега на този огън? Нали трябва да съм верен на княза? На когото служа? И хляба му ям. Сигурен ли си? Съвсем сигурен, господин градоначалник. Я виж още веднъж. Виж хубаво. Ето го. Това е така наречения малък Петко. Джелатин и половина. Трябва да се сложите секретни постове. Слушам. Върви.
Ка не вземе да ритне топа, че такива уста ще отворят русофилите. Може и да не ритне. Я най-добре да го предадем на военните. Те да му берат гайлето.
си, батю? Кой те би? Стражарите. Под командата на градоначалника. Но ти не казвай. Ще убият. Не трябва да маха. Ох. Слънчице. Байо. Ела с мене. Ела. Аз. Опа. Тука, Байо. Какво си сторил, Байо? Дупка в морето се помъчих да направя байлото. Но ме сгризаха големите риби. Ами, какъв си ти, Байо? Кой си? Някакъв бях. Сега съм циганска волия. Тупат в нея стражарите. Разправят. Хайдутин си бил. Ти не разправи да не пострадаш заради мене. Аз ще те пусна. И къде ще ида? Вън от тука. Инак ще те смажат. Там е работата, Байлото, че и вън от тук е затвор. Ако аз побягна, ще хвана жена ми, приятелите ми, тебе. По-хубаво едного да бият, един да мре. Цар, като ти разплаче майката, няма и на кого да се оплачеш. Има една такава поговорка. Турска. Що не се жалваш, Байо? Кой ден сме днеска, юначе? 27 август 1900.
1892 година. Три месеца и 12 дни. Без обвинение. Как е възможно, господин прокурор? Оказа се, че е възможно. А защо е възможно? Аз бих искала за себе си да знам, като гражданка на тая страна. Кое прави възможно такива произволи? Днеска те се случват с мъжа ми. Утре могат да се случат и с вас. Не е изключено. Ако вие казвате това, тогава нещата наистина са трагични. На границата на трагичното, но не до край. Рискувам да си навлека беля с вас, но ще ви кажа. Казах ви, че сме на границата на трагичното, но не до край. Защото все пак вашият мъж ще бъде освободен, доколкото ми е известно. Благодаря. Направил съм вече необходимото със съответните, слава Богу, служебни рискове за себе си. Да ви го кажа до край, за да си отидете от тук спокойно и добре осведомена. Вие наистина сте направили много, както разбирам. Нищо не съм направил. Но времената са такива, че и малкото прилича на много. Това е истината. Докато има такива хора, господин прокурор, България все още не е загубена. Защо не ми казахте още от самото начало, че мъжът ми ще бъде освободен, за да не ви губя времето? Защото, госпожо, до последния момент никой не може да бъде сигурен, че всичко ще стане така, както би трябвало. Ние сме страна, в която всеки от кмет нагоре може да спре действието на закона. Да пази Бог. Там е работата, че Бог пази само тия, които са от кмет нагоре. Викали сте ме, господин управител. Ела. Как е възможно? Да ние още не сме привършили. Още не сте привършили със следствието. Знае какво ще ми кажеш. Но те питам аз. Не ти ли стигнаха 3 месеца и половина, докато беше в ръцете ти и го изследваше, за да докажем каквото беше потребно и да го пратим поне в затвора, ако не е другаде? Но ти проточи. Развоня се. Други се намесиха. И ето ти заповед за освобождаването му. Като ти казвам от време на време, че си говедо, ти сърдиш. Говедо си! В ръцете ти беше! Изпълнявай. Веднага ли? Тука пише. Отваряй си очите. 3-дневен срок. Добър вечер, господин градоначалник. Добър вечер, госпожо. Заповядайте. Моля. Седнете. На какво дължа удоволствието да ви видя? Дойдох да ви помоля, господин Турчев, да освободите арестувания от вас капитан Петко Войвода. И защо да го освободя, госпожо? Освен това, аз знае, че той е невинен. Бих искал да знае, госпожо. Защо правите това? Доколкото ми е известно, той не ви е нито съпруг, нито любовник.
Не ми се вяра да ви е изпратил мъжа ви, който... Който какво? Довършете си думата. Който просто не би го направил. И не би изпратил тъкмо вас, ако би решил някога да го направи. Аз нямам вече нищо общо с бившия си мъж. Така. Ето какви жени обичам. Амазонки. Аз наистина отдавна ви се възхищавам, госпожа Костева. Но въпреки моето възхищение към вас, аз няма да наруша своите служебни задължения нито за една, нито за две, нито за 5 такива златни огърлици. Сбъркали сте, госпожа Костева. Можете да си приберете златото. Не е това, което ще извади от кауша любимия ви капитан. А само вие, госпожа Костева. Вие и никой друг. Вие сте... Тихо, кажете го по-тихо. Не е нужно да се вика. Зад вратата има хора. Подлец ме наречете. Негодник. Каквото по-ви легне на устата. Кажете го, на това е положението. Желанието ми към вас е такова, че в Катрана мога да вляза заради вас. Готов съм и Петко войвода да пусна този опасен държавен враг. Цената може би на всичко, което поборника Спас Турчев е достигнал. Сега е 6 часа. Ако благоволите към мен, тази вечер вашия капитан може да спи при жена си, обожаема госпожо. Аз съм... Знае, честна, почтенна жена. Но това усилва моето желание. Защото аз имам склонност към мъчно достижимите, а не към лесните жени. Което ми струва много. Понякога прекалено скъпо. Какво да се прави характер? Колко сте противен. Горете. Горете. Това ме допада. Това ме настроива. Наниза, госпожо. И едно последно нещо искам да ви кажа, госпожо. Здравословното състояние на бившия капитан Киряков не е така добро, както и аз, и вие бихте искали. Тъй, че ако сте решили да направите нещо за него, направете го, докато е време. Къде ще го водите? Тебе какво те интересува?
Дойдоха да те вземат. Кои? Стражарите. Прощавай, войниче. Ако кажеш, аз мога да... Нищо няма да кажа. Моя живот вече нищо не струва. За да рискуваш това. Нали така? Айде. Сега сме тук двама. И Господ, ако вярваш в Него. Иска да ти кажа, че всичко това, дето ти дойде на главата, е от мен. От Турчев. Няма ли да попиташ защо? Все едно да питам Пора, защо войни. Аз тебе ще те затрия. Хубаво да знаеш. Рано или късно. Макар че за известно време ще те оставя да се отпочинеш. Изхвърлете го! Освобождавате.
Дай. Георги? Изпълниха, значи, заканата си. Важното е, че сме живи. На тия времена ето ни е малко. Даша, побратима не са ли обаждал? Не. Дай. Всеки по пътя си. Пайтона. Хела. Как е наборе? Арно, капитане. Иди. Колега. Я? Така. Донеси на бачо си един чай. Ей сега. Бива. Дойде си. Заповядай. Я виж кой е. Добре. Как сте? Идваха и тършуваха. Взеха облигациите. Руската ти униформа. Документи. Търсиха злато и руски пари. Майна те. Ти не мисли за това си. Важното е, че приятелите ни са живи и здрави. Другото му се намира кола. Сядай. Живи бяхме да се видим. Как е капитан Ефенди, урта будала. Бъди рад. С тая прясна коша. Тая вечер ще те наложа. И всяка вечер по една. И ще дойдеш малко на себе си. Заповядайте. Хайде, съм. Аз други ден трябва да съм в Трявна. Пъди ме от тука, Турчев. Въдворяваме. Бъди рад. И там ще се намерят коши. И Хадър Чали ще дойде да ти ги сложи. Добре, че си жив, капитан Ефенди. Хайро Солсън. Берек едварш. Леко. Полека. Готово.
Тръгваме ли днеска? Нека утре. Днеска. Искам да оставя зад гърба си този град. Тогава ще кажа на Арап ага. Ти, сестро, ме дочакай. Защо не дойде Костев? Аз не съм вече при него. Напуснах го. Така ли? Защо го напусна? Наши си работи. Не го ли арестуваха него? Не. Какво са ви направили ръката? Нищо. Клечици набивах, а? Не мислете за това сега. Сега трябва да си почивате. Дайте си другата ръка. А какво ще прави сега сама? Мога да плета, да шия, както Радка. Радвам се на вашето приятелство с нея. Но се страхувам да не си навредиш. Тук ви взели, че арестували и те. Способни са на всичко. Всъщност, ако не беше прокурора да направи протест и да предизвика освобождаването ми, джандарското началство щеше и досега да ме държи в Ичкале. Прокурорът се е застъпил за вашето освобождаване? Да. Той се оказа доблестен човек. Но 3 дни те криеха в градоначалството заповедта. Чакали са наверно да издъхна. Но благодарение на едно войниче оцелях. Преуша ли, бе? Не, нищо ми няма. Мога ли да дойда с вас, да помагам на Радка, докато бъдете в Трявна? Не. Твърде голяма е тази жертва, за да мога спокойно да я приема. Ти трябва да мислиш за себе си. Добре, ще мисля. Конфиденциална телеграма до господинът Тревлински околийски началник. Вследствие предписанието на господина министра на вътрешните работи,
под номер 9442 от 1892 година, изпращаме под стража варненския жител Петко Киряков, който се обвинява в няколко тежки престъпления. Чест имам да ви помоля, господин началник, да го въдворите на местожителство в града си, като го имате под строг полицейски надзор. Освен това, препоръчва ви се, господин началник, строго да следите за неотлъчването от града ви на Петко Киряков. За поведението на когото при това трябва да се държат точни бележки. Градски началник. Подписал Турчев. Викам, аз те отдета знам. Човекът среща някой, че мисли. Абе, къде са тъщо? Просто се довече бутушите нарязах отдолу. Гледай, Радка, като се запролети, на оная поляна. Едно червене, ако сме живо и здраво тогава. Само за това не защитя. Загърни се да не измръзнеш. Добре. Добър ден. Много си редовен. А ни бяха наплашили. Аз съм страшен не като се разписва, а като стреля. Е така. Слушай, до вечера да дойдеш пак. Защо? И вечерно време ли трябва да се подписва? Трябва.